Тук сме в подножието на Райското пръскало, което е най-високо в България, 124 метра горе от скалата долу до самия пад. Когато духа вятър, понякога водата изобщо не стига до долу, защото се разпръсква по околните скали и направо си пръска. Може би затова са откръстили и пръскалото. Така, това е Дамянка, която се е запътила към подножието на самия водопад. Ето един обзорен поглед на ландшафта, който е около водопада. Така. И долу се вижда хижа Райбречината, където тръгнахме. Това е за сега. Ето ни отново в подножието на самия водопад. Искам да ви кажа, че се чувствам нищожно малък и незначим в подножието на този феномен. И би трябвало всеки, който според мен се вземе много насериозно и се възнесе из небесата, трябва да дойде тук, за да стъпи отново здраво на земята. Чудесно Божие творение. Дамянка се мие нещо, прегрела и главата. И ако пак засняваме, след пак канара сме застанали. Ето, за това става въпрос. И долу далечината като точка се вижда хижа Рай. Вдясно от нея е Джандема. Пак завъртаме. И зад тази канара, човекът изкачи, вече се показва връх Христо Ботев. Ето още веднъж. Ето веднъж. Великолепното пръскало, което пръска. Дори и тук се усещат пръски. Това е до сега. Чао! Ето ни още веднъж. Вече при самия водопад. На метър от мястото, където пада. Не знам дали се вижда добре, но ето сега по-нагоре как пада на пръски. Просто както в заведението, когато е много топло да спускат воден прах, в момента се чувствам по същия начин. Даже започна да се измокрям. Ето. Даже станах, започна да става мокър вече. Ето. Супер. Ох, направо се измокри. Супер. Заслужава си човек да дойде тук. И да погледне за какво става въпрос. Но трябва да дойде по това време на годината, когато водопада е най-пълноводен. Август месец може да го няма. Това е за сега. Чао!